139 псалом. Господи, опитал си ме и познал си ме. Ти познаваш сядането ми и ставането ми. Разбираш помислите ми отдалеч. Издирваш ходенето ми и лягането ми и знаеш всичките ми пътища. Защото, докато думата не е още на езика ми, ето Господи, Ти я знаеш цяла. Окръжил си ме отзад и отпред и сложил си върху мен ръката си. Това знание е пречено за мене, високо е, не мога да го достигна. Къде да отида от Твоя дух или от присъствието Ти? Къде да побягна? Ако възляза на небето, Ти си там. Ако се постеля в Шеол, и там си Ти. Ако взема крилете на зората и се заселя на най-далечните краища на морето, и там ще ме води ръката Ти, и Твоята десница ще ме държи. Ако река, поне тъмнината ще ме покрие и светлината около мене ще стане на нощ. Той самата тъмнина не укрива нищо от Тебе, а нощта свети като ден. За Тебе тъмнината е като светлина, защото Ти си образил във вътрешностите ми. Обвил си ме в утробата на майка ми. Ще Те славя, защото страшно и чудно съм направен. Чудесни са Твоите дела и душата ми добре знае това. Костите ми не са били скрити от Тебе, когато в тайна съм бил създаден и в дълбочините на земята ми се е давала разнообразната ми форма. Твоите очи видяха неоформеното ми тяло и в Твоята книга бяха записани всичките ми определени дни, докато още не съществуваше ни един от тях. И колко скъпоценни за мен са тия Твои помисли, Боже! Колко е голямо числото им! Ако бих поискал да ги изброя, те са по-многобройни от пясъка. Събуждам ли се, още съм с Тебе. Непременно ще поразиш нечестивите, Боже. Отдалечете се от мене, мъже кръвопийци, защото говорят против Тебе нечестиво и враговете Ти се повдигат против Тебе заради суета. Не мразя ли, Господи, онези, които мразят Тебе? И не гнося ли се от онези, които се надигат против Тебе? С пълно омразя ги мразя, за неприятели ги имам. Изпитай ме, Боже, и познай сърцето ми. Опитай ме и познай мислите ми. И виж дали има в мене оскърбителен път и води ме по вечния път.